Ние сме в епицентъра на събитията. Ситуацията в центъра на Лондон. Евакуираха всички от Адена. След войната на Русия в Украина. Протести и дебати. Между България и Сърбия. Защото детайлите са от значение. Това ще бъде и основното следващите дни. Това може да е началото на голяма промяна. Питаме световните лидери. Срещите между лидерите на страните от G20 започнаха. Как изглежда България през погледа на европейските институции? Да се контролира Китай е игра с огъня. Защото е важно да знаете всичко. Бяхме посечени от осколките. Стигаме различни краища на света. На най-студеното и ветровитото място на планетата. Защото е важно да видите всичко. Искат незабавно затваряне на централата. След изстрелите мъжът се е самоубил. Откриваме новините отвъд заглавията. Докато съм жив, ще продължавам да правя това, което умея. Защото е важно откъде се информирате. Евронюс България. Събитията, които имат значение.